Здравейте, сладкиши! Аз съм Иляна Илиев и в днешното ми видео ще си говорим за първият сняг! Йее! Честит първи сняг! Сериозно ли? Това е като да ми честитите природно бедствие. Аз искам цяла година да е лято, както всички знаят. Не искам никакъв първи, втори, трети, четвърти сняг. Та, не мога да разбера каква е тая еуфория, че даже някакви хора ми викат не се ли радваш. Е, добре, да може би съвсем малко, тъй като единственото време, в което искам да има сняг е на Коледа, на Нова година и на 3 януари. Искам да се е стопил снега мистериозно и да започне да никнат цвечета и да има зеленинка. Не искам просто сняг. Аз си мисля, че хората, които харесват снега, са хора, които нямат автомобили, не излизат и всичко останало. Защото сега ще ви покажа. Аз вчера отидох с нощи да си измия колата, при което наваля сняг и цялата ми кола сега е покрита със сняг. Да ме кажеш, трябва да чистя сняг. Ще ви пусна жълто и кадри от снощи, когато си мих колата. Винаги, когато мога, си мия колата сам, защото страшно много се забавлявам. Обикновено взимам някой мой приятел с мен. Един от последните пъти, даже с най-добрия ми приятел, отиваме да измием колата. Той излезе отвън, за да си говорим. Аз имам лошия навик да забравям, да натисна копчето за изплакване и се чудя защо не тече тази вода, при което съм вдигнал нещо за изплакване, мракучлия или там, както се казва, не знам. И седя, чакам да тръгне вода и тя не тръгва и решавам да натисна копчето втори път, защото съм забравял, че не съм го натиснал и водата тръгна право в лицето на моя приятел и го измокрих целя. Между другото, беше много забавно. Та, цялата ми кола в момента в сняг, аз трябва да отида да го махна, да се кача, да я запаля, да мръзна в студа, докато не се загрее и тогава да потегля. Това е ужасно. Да не говорим, че зимно време, обличаш се, обуваш се с 300 000 неща, излизаш и целия си в вода, мокър сняг, киша, кал и всичко каквото се сетите. Ужасно е. Не ми харесва така. Искам да има сняг на Коледа, на Нова година, до 3 януари максимум, след това да изчезне наистина мистериозно и това е. И на зимните курорти. Може да има сняг на Боровец, на Банско, на Пампорово и така нататък. Оттам не сете никакъв сняг, като ни такива изолирани зони, над които вали сняг и никъде друга да го няма. Това е положението. И така, сега ще дойдете с мен да видите как се чисти колата. Също ще е много трудно да видите как се чиста колата, защото не мога да държа телефона и да се чиста колата едновременно, но ще ви я покажа преди това, ще ви покажа горе-долу и след това и ще продължим да си говорим за снега и за всичко останало. Между другото, вие щастливи ли сте от това, че има сняг? Защото аз не съм много щастлив. Щастлив съм, че идва Коледа, но не и от това, че има сняг. Искам да е Коледа като в Майами. Без сняг или не знам къде. В някое топло място. Коледа с украсени палми, примерно. Да. Парадоксалното е, че много обичам да гледам коледни филми, между другото. Много обичам да гледам коледни филми с сняг и така нататък, но не обичам да ми е студено. Не обичам. Вероятно, ако някой ми чисти колата и проверява пътя преди да мина, дали има много сняг и киша и всичко останало, ще ми е по-добре. Ама няма кой да го прави това. Аха, айде така, идвайте с мен. За момент започнах да си мисля дали да не вържа тенекия и да си остана в къщи, въпреки че се оправих, като знам какво ще ми коства това излизане в момента. Хора, да излизам ли или да не излизам? Точно излизам от входа. Едва се накарах да го направя. Изключително снежно. Оле, не може по така, това е моята кола. Ужас. Уф, то нищо не се вижда. Много мразя моментите, в които излизам и срещам в входа или в асансьора някой съсед, който е много миличък, ама нямаме какво да си кажем и започваме да си говорим за времето. Или за някакви други неща. В случая за това, че са ме засякли, нали, в маскирания певец и според мен кой е розата. Много готин. Хора, много е снежно и студено. Между другото, не знам какво се случва, но когато изкарах книжка преди няколко години, имах места за паркиране много. Тук не мога да видя, защото е вода. Имах много места за паркиране. В последните две години нямам къде да паркирам изобщо. Така както казвах, последните две години нямам къде да паркирам изобщо и паркирам на 10, 15, 20 минути пеша от къщи, то трябва да си хващам такси, какво стана, ти хора избухнах с коли. Според мен трябва да има някакъв закон, че на апартамент трябва да имам най-много по две коли. Това е безумно да нямам къде да паркирам. Ужас. Ето, стигнах до колата ми.
В принцип аз се отключвам. Ето това копченце се свързва с... То не се вижда. Това копченце се... Не се вижда. Има едно копче, което се свързва дистанционното. А, и се отключва, да. Имах съмнение, че ще стане, но стана. Добре. Сега трябва да си взема почиствалото за сняг, не знам как се казва. Точно. Ето го. Добре, сте... А, вижте къде снега не е чак толкова много. Даже кажи речи сам пада. Добре, мисля, че ще се справим някак. Няма да ми е много трудно. Аз очаквах, че е някаква много тежка задача, но явно се поразтопил днес цял ден. Аз не съм излизал от вкъщи. Ето тук вече ми е по-трудно. Слагам ръковиците и това ще ви оставя, за да си изчисти колата и ще се включа вече, когато съм вътре. Измръзнах, но тада, почти успях. Сега влизам вътре. Ще пусна чистачките малко да избържат теклата. Защото нищо не се вижда и естествено не мога да карам така. Това е защото ключът ми е в джоба и се пали без ключ. И когато се отдалечиш малко, започва да пищи. Така, ето сега пускаме това и това. Три момент се... Ау, какво си на бе? Те чистачки откачиха. Наистина ми е много студено. За кой път повторих студено? Може би трябва някой да ми ги брои тези пъти, в които повтарям студено. Да, ще е много хубаво, ако веднъж взимате си бършиш колата или там каквото е. Не я бършиш, си почисташ колата от сняг и повече нямаш нужда да го правиш, защото снега е паднал, но не, той ще навали пак сигурно тези дни и аз пак ще трябва да си чистя колата от сняг. Тъжничко, много тъжничко. Миналата година, между другото, за пръв път ме убедиха да се кача на ски, при който аз се качих на ски и първото ми тръгване беше назад. Да, изправям се аз от ските и понеже бяхме едно такова бирче, уча се да карам, нали, съответно не съм се качила много нависоко и тръгнах назад и между другото не паднах. В един момент обаче видях, че пред мен има нещо като пропаст, такава някаква яма от сняг и единия вариант да падна в нея, единия вариант беше да падна в нея, другия вариант беше просто да падна на снега и аз прецених, че е по-добре да падна на снега и паднах на снега, това беше. Та така, не се научих да карам ски, ще видя тази година дали ще повторя, може би ще повторя или по-скоро се пускам с найлон или някакви шейни. Не успявам да пазя баланс с ските. Реших да изляза много по-рано, за да мога да си изчистя колата и да не закъснея. Знаете за моя лош навик да подранявам супер много и в момента май пак ще стане така, ще подраня супер много, защото... Аз съм на около 20 минути от място, на което трябва да стигна, а пък имам 1 час за това. Демек, за 1 час ще трябва да стигна на място, за което обикновено стигам за 20 минути. Така че ще подраня супер много. А ако бяхме на топло, можеше и да е така. За да не е едно изцяло мрънкащо видео, трябва да призная, че зимата има и хубави страни. Когато завали сняг, както казах, обикновено наближава Коледа. Коледа е времето, в което се събираме с близките си, волно или неволно, всички ставаме по-добри. Едно от любимите неща, когато бях малък, в първото ми видео 10 неща, които не знаете за мен, ви споделих, че съм живяла на село, роден съм в София, но съм живяла няколко години на родното село на баща ми. Та, едно от любимите ми неща тогава беше, когато майка ми и баща ми ме дърпаха с една шейна в снега. Наистина огромни снегове имаше там, по-високи от мен. Аз тогава съм бил 5-6 годишен, но и наистина снега беше по-висок от мен. Ме дърпаха с една шейна и беше наистина невероятно изживяване. В момента едно от любимите ми неща е да се събра с близките ми на Коледа, защото тогава някакси е много по-уютно, много по-различно. Друго любимо нещо ми е в големите снегове да си отида с гаджето ми на вилата, да си пуснем климатиците на топло, да си запалим камината, да слушаме коледна музика. Коледната музика е нещо, което никога няма да ми омръзне.
Та да слушаме коледна музика, да гледаме коледни филми и да си изкарваме приятно, спокойно и невероятно. Наистина е така, много обичам да правя това. Така че не съм особено доволен от снега, но това е нещо временно, тъй като когато завали всяка година съм супер недоволен и после ми е много яко. Защото има много, много неща, които те карат да се чувстваш добре. Някак си носят един уют, да видиш всичко навън бяло, като в приказка, като в тези мои любими коледни филми е много яко. Тъй като още не съм украсил вкъщи, мисля тези дни да отида на покупки за коледна украса. Не знам дали ще ви е интересно да видите какво си избирам, какво гледам, какво ще купя. Ако ви е интересно, ми напишете в коментарите, за да знам да снимам и да ви покажа следващите пъти. Това е. Надявам се това супер импровизирано днешно видео да ви е било интересно. Ако е така, дайте един лайк, напишете коментар, споделете и също така нещо много важно. Абонирайте се за канала ми, натиснете камбанката, за да виждате първи видеята, които качвам. Наистина, днешното видео беше много импровизирано и все пак надявам се да ви хареса.